Моля, аплодисменти за Тома Вашаров. Ядай. Тома, обичаш ли да си гледаш филмите? Май да. Май да, добре. Особено днес ми беше някакси много приятно. Много се радвам да го чуя. Това са ти първите филми. Аз много се радвам, че така всъщност хронологично се събраха, защото тези филми са наистина като една отделна ера за Тома, както ще видите от следващите филми. Но така, няколко думи искам да кажем за тях, преди да направим нещо интересно и нещо различно. Как те карат да се чувстваш тези филми и ако сега трябваше отново да ги заснемеш, би ли ги заснел по същия начин, както тогава си ги заснел? Нещо променило ли се? Да, бих заснел много различно. Много неща са се променили. При малко споменах. Просто нещата са кардинално различни. Но някакси си дал сметка, че това, което представляват тези филми, са това, което съм представлявал аз тогава. Тогава съм имал съвсем други виждания за всичко. Всичко за теб е филм, в който има доста така, аз бих нарекал засукан сценарий, защото има едни ключови моменти, в които много различни неща могат да проистъкат и е много на кантар ситуацията, какво точно ще се случи. И оттам ми дойде въпроса, от самото начало ли знаеше като права линия какво трябва да се случи във филма, или всичко е въпрос на много изпипване, чудене? Второто. Изпипване и чудене имаше. Тоест имаше и много други възможни сюжети в главата си. Възможни... Значи да, в финала мисля, че на фаза, доколкото си спомням, това беше толкова давно, човече, доколкото си спомням, се чудех накрая как да свърши и какво се случи. Това е една история, която за едно бивши гадже. Да, би го заснел много по-различно, със сигурност. Това е, което мога да обобщя за този филм. И моля да ти задам, не се задава такъв въпрос, ама ние с теб отдавна се познаваме, просташки въпрос. По обед можеш ли да ми кажеш каква му е идеята? Аз имам някаква идея, но исках тебе да те чуя. Да, аз рядко си харесвам филмите. Харесвам си два филма. Този е единия. Значи това е нещо, което съм го преживял по някакъв начин. Грижил съм се за възрастни хора, познавам самотата от първо лице, действително през техните очи и в последните моменти на живота. И това съм го виждал на живо и мисля, че се получи точно това, което исках. Просто това, което ми харесва в филма, е точно това, което си представях. За какво става дума в филма ли искаш да ти разкажа? Не, аз съм впечатлен от филма, но исках да те чуя тебе какво ще кажеш за него. Да, това е филм за самотата. Всъщност, това е филм за човешката самота, така го възприемах тогава. Добре. В нейния такъв хипер вид, такъв екстремен. Добре, това, което сега ще направим по-различно от предишната панорама е, че съм подготвил едни блиц въпроси, на които така с едно изречение, с две изречения или дори само с една дума, просто каквото ти идва, отговаряш и така по-насечено върва по въпросите. На мен лично така би ми било много интересно по много от тия въпроси, не случайно съм ги поставил. Какво би казал ти и особено преди всички ти опит, който имаш? Готов ли си? Супер, малко. Мисля, нещо скоростно и трябва. Да, малко очаквам. Да, започвам. Бавно започвам, но първи въпрос. Вярно ли е, че веднъж станеш ли кинотворец, оставаш завинаги? Да. Да, добре. За съжаление. Да. Има ли забранени неща в киното? Не. Не. Смешни ли са твоите филми? Надявам се. Надяваш се? Да. Важен ли е смеха за киното? Важен е кое? Смеха. Много е важен. Публиката ли води киното или киното води публиката? И двете се возят в една и съща каруца. Не наобратно. Добре. Трябва ли филма да има разбираем край? Не. Не. Трябва ли въобще да има край? Не. Не.
Случва ли ти се да се налага да обясняваш филма си на някого? Освен на мен, това не го броим. Тук що ми се налага? Да, усетих се. Значи отговорът е очевиден, да, случва ми се. Мисля, че за пръв път ми се случва, често казвам. За пръв път? Имам тази чест. Не, шегувам се. Случва ми се, мисля, че ми се е случило, обаче по-скоро бях си представил, че човека не е разбрал, а той се оказа, че беше разбрал. Виж колко интересно, някакъв предразсъдък. Да, от страх. Добре. Злото в киното винаги ли трябва да получава възмездие? Не. Абе, май ти си иска да... Така съм, раздвоен съм, но по-скоро съм не. Добре. Защото не мисля, че е добре да задавам въпроса по-скоро. Значи, има някаква... Не ти харесва въпроса? Не, по-скоро самия въпрос е неправилен. Да. Не, че не ми харесва. Да. Неправилен е като чувство като конструкция. Това е добър отговор. Такъв е логическа конструкция. Защото мисля, че злото не е задължително. Понякога може да го оставиш да си вирее и то само да се унищожи. Интересно. Добре, да. Това е много хубаво. Това искам да кажа, да. Добре. Какво правиш, ако един филм ти стане скучен? Превръщам набързо. Превърташ. Ако ти стане много интересен? Гаса лампите. Звъниш ли на някой да се похвалиш, примерно, че трябва да гледа задължително? Да. Задължително. Защото аз това правя. Казвам, да. Не само звъна, но така, който е наблизо, бързам да кажа, гледах много як филм. Да се споделя, виж, така. Ако е по-важно един филм да е добър или да е интересен? Това вече са две различни философии. Кое е по-важно, пътя или... В смисъл, добри и интересния филм различни неща ли са? Пътя или... Добрия и интересния филм различни неща ли са? Не. Добре. После пак ще си говорим, ще върна на този въпрос, защото сега покрай фестивалите е голям... Самия въпрос, примерно, в един филм добър ли е, това вече е въпрос на гледна точка. Да, това със сигурност, съгласен съм. Дразни ли те, когато някой не ти разбира филмите? Кога е какво? Когато някой не ти разбира филмите, дали те дразни? Дали ме дразни? Не ми се е случило давно да се интересувам по този въпрос. Въобще не мога да... Едно време, да. Сега мисля, че по-скоро не. Като правих тези филми, може би да. Сега не. Има ли фестивално кино според тебе? Фестивално кино? Имаш предвид кино, което се създава заради фестивалите? Имам предвид термина фестивално кино в кавички, който последните вече 10 години става все по-гореща тема навсякъде. Това според мен винаги е било гореща тема, но да, има фестивално кино. Има фестивално кино. Има, да. Зависи това какво разбирам под фестивално кино. Ако го гледаме от гледна точка на създаването му, т.е. ако киното е направено за да се бъде, филма бъде направен за да бъде показан на фестивал, специално заради фестивала, тогава това е фестивално кино. Има. Има хора, които създават филми, за да ги показват на фестивали. Има такова нещо. Има хора, които не правят филми от сърце и от душа и сърце. Го правят заради някаква... Съгласен съм. Някой от твоите филми беше ли фестивален ли е? Никога не съм се стремял към фестивали конкретно. Мисля, че винаги мислите са били насочени по-скоро към това, което казвам, защото ти като направиш нещо, което е неискрено и го правиш заради някаква конкретна цел, било финансова, било то някаква друга такава лична облага, и тогава това нещо не е изкуство. Да. Филм без публика лош филм ли е? Филм без публика? Да. Филм без публика е като Цар без корона. Реалист ли си в киното, което създаваш? Или опитваш ли се да бъдеш реалист? В смисъл? В смисъл да не си измисляш, ами наистина да се опитваш да уловиш реални неща в живота. Трябва ли киното, трябва ли киното да бъде реалистично? Да, но пак бих уточнил, че аз лично бих се винаги така гледам да черпа от истински живот, винаги си крада нещо от там, в смисъл, дали от новините, дали от това, което съм видял аз лично, дали което съм преживял лично.
винаги си къде оттам, но винаги си го доизмислям. Нали? Искаш да кажа, че добрите идеи за филми се крадат от някакви така потоците от... Ами, ако мога да нарека, че това, което правя аз е добро, може би да, но също това също субективно, нали? Колкото добри неща правя аз. Нали? Всеки би го оценил по различен начин. Ще изчезнат ли киносалоните, както вещаят все повече имена в Холивуд? Силно се надявам, че не. Това отдавна, още от така, когато... Това, Тома, един филм повече за полет ли е или за здраво стъпили на земята хора? Този въпрос ми хрумна. За полет. Кой ще оставиш без отговор? Що? Ти не видя ли отговора? Ще го запазя за себе си. Може да има много отговори. Значи имаш отговор. Нали? Да, всичко е наред. Този филм на фона на всичките ти останали филми ми се струва най-нездраво стъпили на земята, макар че нали, този отговор е здраво стъпил на земята, който аз за себе си намирам, така че тук голяма игра на думи става, но ми е интересно как се забърка да направиш точно такъв филм, защото подозирам, че той нали, очевидно е бил доста сложен. Или го кажем таралеж в гащите. Филм, който е така и технически, с CGI и всъщност е един от малкото филми, на които ти си продуцент. Да. Не творчески. Как се стигна до този проект въобще? Или защо се захвана? Ами, нещата са доста прозрачни, бих казал. Значи аз съм режисьор, правя късометражни филми, когато имам възможност. В останалата част от времето се опитвам да се издържам някакси и монтирам много често филми. Филми и сериали. Така в един проект се срещахме с режисьора на този филм, Геворг Асланян, който също монтира и също е като мен такъв. Монтира снимане от време на време, когато може. И се харесахме нещо и той каза, имам тази идея, така и така, показвам и сценария, искаш ли ти да си ми продуцент? Така, кефа ти се просто. И речено сторона. И кандидатствахме, заедно писахме експликации, обяснявахме се и така нататък. Най-големият ти проект ли е финансово, филмов проект? Ами като продуцент. Най-скъпия. Защото нали, финансово, ако кажеш финансово, аз бях продуцент на този проект, т.е. всички финанси минаваха през мене, трябваше да се подписвам за фактурите. Мисля, аз нямам, нали, творческото ми участие е по-скоро консултантско. Нали, мисля, това не е тази история, нито историята, нито това не извира от мен и от моята душа и от моя житейски опит. Това си е на Геворг филм и по някакъв начин олицетворява него и неговата младост, неговата... Тук що много хубав въпрос бях записан, ти отговори в чии ръце лежи душата на филма повече, в продуцента или режисьора, но мисля, че Принципно един филм много рядко се случва в историята на световната кинематография да се прави филм от повече от един човек. Или най-често това са еднояични близнаци, брат Лашовски и така нататък. Мисля, че има това е едно такова дълбоко лично преживяване. Всеки филм има един човек, който го живее всъщност. Да, като снимаш филм, отидеш на терен и там има примерно 100 човека, които работят за филма. Смисъл, че едни карат камиони и други правят така, че да вали дъжд или нещо такова. Но никой не знае реално какво се прави там. Реално никой не може да разбере до край какво се случва, само един човек го знае. Колкото този един човек се чувства така самотен в това си преживяване и се опитва да привлече някой на своя страна от тях и те пак не го разбират. И разбират чак когато го виждат вече сгубено всичко. Добре, ама ти тогава това не имаше в предвид. Но ти като продуцент не трябва ли да бъдеш убеждаван, че тази идея е добра? И освен това, когато Геворг ти предложи идеята, първата ти мисъл беше финансово възможна ли е или първата ти мисъл беше има ли душа в този филм? Първата ми мисъл беше, че защото не до край вярвах тогава, в началото не до край вярвах в проекта, по-скоро вярвах на Геворг, защото бяхме така близки приятели
И някакси по-скоро се доверих на това, кой е той, нали, какви са му... И най-вече на хъса му. Им той ще е страхотен хъс, така искаше да го снима, искаше да го направи така. Душа изтрата, просто искаше да го направи този филм. И аз на това се доверих. И в последствие вече аз малко и много влязох вътре в проекта. По време на монтажа се местих много. Бях много гаден продуцент. Гаден продуцент? Много лош продуцент. Мисля, лош спрямо режисьора. Бях много така. Значи си бил добър продуцент, така да разбирам. Нали, знаеш, има някой път, има някой, като си шофьор, нали, качваш се да те вози някой и почваш да му правиш дебелички. Има такива много досадно. Гадни такива, да ти седне тук до тебе, да ти мърмори, нали? Аз точно бях такъв продуцент, със съжаление. Това ли повече не повтаряш? Ами, не, че не, по-скоро това не е за мен. Тогава някакси отпарих се по-скоро от това, че беше много мъчително като процес, защото творческата част беше малко, да. Творческата част беше много по-малко, отколкото, нали, решаване на проблеми. Финанси, документи, счетоводство и разни такива простотирати, защото не ме интересува в живота ми. Да. Като те слушам, звучи, че да си продуцент не е много яко. Да си продуцент. Значи, има много голяма разлика в това дали си продуцент на филм, финансиран от програма, от държавна програма или някаква друга програма, или да си продуцент на филм, който ти влагаш средства, както се случва примерно в Холивуд. Нали? Там взимат заеми от банки и инвестират, за да изкарат пари. Докато преди когато е субсидирано, тогава съвсем е друга работа. Тогава си просто като продуцент си един счетоводител. Там е така, че реално продуцентът създава филма. Той казва, прочетох тук един страхотен сценарий, сещам се, този режисьор е много подходящ за този сценарий. И той ги взима, събира ги тия хора на куп и създава филма. Докато при нас е така, че един човек решава, че иска да прави филм и казва, аз ще кандидатствам сега, ще спечеля пари, си намеря продуцент или аз сам си го продуцирам. Продуцента реално се явява, нали, този човек, който стои между финансирането и между автора. Нали. Горе-долу. Това представя българския продуцент. Нали. Не българския, генерално продуцента, който продуцира филм със субсидия, субсидиран филм. Да. Така като засегна американския и европейския модел на финансиране на кино, ти лично към кой модел повече клониш, че може би е по-добър, ако могат да се сравнат? Ами аз първо, че така ако трябва да дам мнение по този въпрос, ще изпадна в конфликт на интереси, защото аз самия съм, нали, предпочитам европейския начин на създаване на филми, защото това за мен дава пълна свобода. И вече ти решава, нали, автора може да реши дали кое е по-важно, нали, публиката или съобщението, или, защото публиката понякога може пък, нали, да се погледне от тази страна, че публиката се възпитава. Нали. Публиката или съобщението? Интересно. Публиката по целия свят е възпитана всички знаем, е възпитана да гледа един тип кино. Даже много хора, дори в България все още, като чуят късометражен филм, те даже дори не могат да разберат какво е късометражен филм. Какво представлява това? Що за живота въобще? Има ли такова нещо в природата? Между другото, според мен е проблем, че по телевизия, по БНТ дори не излъчват късометражни филми, просто за да се знае, че има и такъв формат филми. Много рядко излъчват май. Генерално това е много изключително непопулярна форма, защото тя се ражда извън, така да се каже, ефира, т.е. извън системата на кинопоказ по целия свят, което, нали, моловете с холивудските филми, които са нещо, нали, човек, който иде да гледа такъв филм, той отива с определено очакване, той очаква да види поредния сюжет, който гониме с коли, нали, стреляме с пистолети, убивате, такова винаги, нали, разбира, екшен трябва да има, нали, има разни формули, по които се ръководи целият процес, който се ръководи от голямата гледаемост. Докато филма със субсидия, той е много по-свободен и той може да съобщи някакви неща, които може би няма да достигнат толкова хора, може би не всеки ще хареса това съобщение, но това съобщение е важно да бъде чуто в обществото и то точно по този начин, с този език, защото то тогава много по-е достъпно. Свободата ценност ли е за киното?
Абсолютно, да, задължително. Трябва да има свобода в киното, за мен. Добре, според теб, защото това може и да е субективно, напълно си признавам, но според тебе ние в България имаме ли някакъв конфликт по отношение качеството на киното, защото като отворя Фейсбук група препоръчай филм и като се зачета отдолу след всеки нов български сериал, който се пуска или нов български филм, настава нещо... Звука е ужасен. Той война, не, даже още по-сложно е, защото всяко мнение, което чета, много хора се появяват с добре аргументирани мнения, които противоречат на моите виждания, обаче са убедителни и като чета коментари си викам, да бе, верно, нали? След това чета следващия коментар, който казва нещо съвсем различно и пак реагирам, да бе, верно е, нали? Това и накрая, като изчета 15 коментара съм се изнервил и още не мога да преценя този филм харесва ли ми или не. И между другото ми хрумва, че май има един спорт в България, който почва да се обособява, да не се гледат филми, но да се коментират. Има ли такова нещо според тебе? Възможно е. Да, защото сега го навързвам, че има... Защото колко филми дори аз съм коментирал... Случва ми се да коментира филми, които не съм гледал всъщност. Като се появи препоръча филм, участвах известно време и после се махнах, много се издразнах там нещо. Защо се махна? Защото точно някакъв филм беше излязъл на колега и беше страшен хейт, нали? И някакси като се поставих на мястото на колегата ми се чувствах много, просто това много неприятно такова усещане, защото той, нали, ние, които чували се, да, които съществуваме нали, в тази среда, само ние знаем колко е, през какво човек минава, за да се заеде филм. Нали, това се... Нали, да подкрепим каузата или филм, в който виждаш, че е вложено много, просто не се е справил, за да излезе на голям екран или да бъде награден. И как тогава го превърташ в главата си? В този случай, как да кажа, човек е много ограничен в този избор, защото ти трябва да избереш едно от 70, примерно, или едно от 15, т.е. един филм трябва да избереш от 15. Тук това те улеснява много, нали, смисъл, че взимаш го това решение накрая. Няма как да не трябва да вземеш решение, което тебе да те удовлетвори. Нямаш друг избор просто. Това тук няма... Но чакай да те върна, защото на този въпрос малко и двамата се разсеяхме. За българската публика и за мнението за българското кино. Като цяло ти първо как би обобщил българското кино, ако въобще е коректно да правим обобщение? Българското кино го обобщавам като едно от всички кина. В смисъл, без обобщения. Няма нужда от обобщения. Значи българското кино не е румънското кино, примерно, не е иранско кино. Това са примерно две много добре развити кинематографии с страхотни постижения. Но българското кино е много повече от разни, примерно, напоследък унгарско кино, германско кино. Защо не мога да се разбереме, че един филм е добър? Като че ли това е нещо интересно за нашата публика, че ние не можем да се разбереме кое е добър филм, примерно, или сериал? Извинявай, само ще върна на предишно, да довърша, само искам, защото бях решил да казвам, да дам един пример, че бях на един фестивал, където имаше един голям критик, филмов критик от Кан, който бях на такъв workshop и му задахме различни въпроси и той каза, те го питаха какъв ти е критерия, какъв ви е критерия, как избирате филмите, по какво. В момента се опитваш тук да ме разпитваш. И той каза, така, просто решавам, напоследък гледам разни филми, харесват ми и напоследък, примерно, се опитвам да гледам, искам да гледам български филми, нали, което аз така. Нали. Имаше период и в момента също има някакъв, като че ли второ събуждане, втора вълна в българското кино. Има второ събуждане, добре. Да, има филми, които стигат до високи постижения, да не стигат до някакви важни фестивали, бъдат селектирани. Окей, няма такива огромни награди, но ние сме все пак, нали, ако сравниш с останалата част от сме. Нали... Смяташ ли, че най-добрите ни филми спечелят наградите? По принцип. Примерно български филм спечели голямата награда в Клермон-Феран, което, нали, преди години, на Павел Веснаков, което е най-голямата награда за късометражно кино в света. Уроци по немски?
Не, Pride. Това е. Късометражния Pride. Да. Да. И това в същия момент за България беше много по-важно. Четвъртото място по дигане на щанги за жени, примерно в Олимпиадата в Бразилия. Писал същия. Между другото, филмът Чест го има на нашия сайт Кинематограф, ако имате интерес, може да го видите. Добре. Мисля, че българският президент замина за Бразилия да чести на четвъртото място дигане по щанги за жени. На филмът спечелил най-голямата награда в света. Български филм спечели, никой не го беше отразил тогава. Искам да кажа, че българското кино е на доста добро, много по-добро ниво, отколкото си представяме ние, си мисля аз. Така това, което съм виждал в чужбина и от фестивалите имам впечатление. Може ли тогава да кажем, че има комуникационен проблем между българското кино и публиката? Това е също за мен е трудно да бъде така. Не мога да го обобща толкова точно. Мисля, че по-абстрактно е стоят нещата. По-скоро... Може да смяташ ли, че публиката е изпусната? Това е термин, който не е случайно много кинаджи го казват. Публиката ти като и въобще вашия екип на кинематографите, много малко има такива в България, които се разпространят нещо, което е извън общото течение. Мисля, че просто много малко има достъп до кино и до фестивалите са много малко. Само в Испания има 3000 фестивала. В България имаме 6 или 7 или са не знам колко фестивала са кинофестивала. Добре, станаха май повече. Станаха 14. Даже не е толкова важно. Малко добре, 14, примерно. Или 18, 30 да са. В Испания, само в Испания има 3000 фестивала. И хората се дадат на опашки и гледат кино и въобще по съвсем друг начин са нещата. Просто ние не ги виждаме, не ги гледаме, както казваш ти, опитаме се да ги псуваме по-скоро, отколкото... Да. Последен въпрос. Киното просто бизнес ли е като всеки друг или има нещо свято в него? Защото като говориш, много интересно, добре, че правим запис, в едни моменти като те слушам, поредната таблица, обаче в други моменти като те слушам, имаш така едно чувство, че това е нещо, което е над нас, като че ли. Аз първо, нека разграничим, има в природата съществуват две различни кина. Да. Едното се казва entertainment, а другото се казва кино. Аз преди малко го описах. В едното се прави с формули, с вектори, хората го преподават, има графично такова Хикс, Y, вектор, крива и така нататък. Мисля, че на 10-та минута трябва да се случи нещо, защото иначе зрителите ще ти тръгнат. Схематизирано. Да, в смисъл схематизирано. Трябва героя да му се на 10-та минута да се появи новото нещо в живота му, там да се обърне нещата, първият turning point, така начин, и после всичко да мине по... накрая героя да реши да остане в новия свят и да се върне. А все пак ентертеймент, така нареченото кино, изкуство ли е? То вече сега отиваме на това, що е то изкуство. Нека не коментарам. Чакай, всичко изкуство. Всичко изкуство, но по-конкретно трябва ли да се търси някаква събирателна точка между тези две кина, за да бъде един филм наистина успешен? Не, това са две различни течения на една и съща религия. Както имаме да, ама ти сам използва думата достъпен. Тоест, възможно е да има добър филм, който обаче не е достъпен. Виж колко интересно. Той, ако не е достъпен, добър ли е? Веднага ще ти кажа, зависи според кого. Според тебе добър ли е? Ще се измъкна. Добре, интересни неща каза. В следващата дискусия предлагам да отворим възможност и публиката да се включи и предлагам да продължим към следващия ти филм. Филмът "На червено". Колко от вас са гледали "На червено"? Никой.
Това е прекрасно. Много добре. Не. Много добре. Да, много интересно. Знаете ли защо обръщам внимание? На червено е първият филм, за нас е голяма гордост, защото е първият филм, който платформата Кинематограф успя да покаже на над 10 000 зрители само на прожекции, на събития, не онлайн. Защото онлайн е по-лесно. Но 10 000 зрители на късометражен филм, публика, която е дошла на крак да гледа, ако се поинтересувате за данните за разпространение на българско кино, това са много сериозни резултати и много филми, финансирани от държавата, пълнометражни, нямат такава публика и всъщност нашия стремеше това да го все повече филми да получават тази възможност, но специално на червено обиколихме България много пъти в продължение на 3 лета и правихме летни кина, включително и тук в Русе, и някакси развихме едно чувство, че този филм вече са го гледали всички. В смисъл, вече се знае. И най-интересното е, че колкото и да го показваме, всеки път продължавам да срещам с хора, които никога не са го гледали. Просто като напомня, че България не е малка. България според мен не е малка и тук има много публика, всъщност, която трябва да първа да се гони. Това е доказателство, че колкото и да показвам и колко още много хора не са го виждали. Нали? Много хубаво чувство. Да. Супер. Аз много се радвам, че не сте го виждали. Мисля, че сега се зарадвате. Това е един много народняшки филм. Приятно гледане. Това смешен филм ли е? Ехо? Да, чуваме се. И дай не, спомня. И дай не. И като го подаваш по фестивали, примерно, и трябва да маркираш кой е жанра, не ти ли е трудно да определиш кой е жанра? Нали, има един жанр, сега много модерно, се казва драмеди. Нали? Аз винаги съм писал комедия. Спекулирам. Пишеш го комедия? Да. Добре. По-секълве. По-рано каза, че имаш от всичките ти филми, два са ти любимите филми. Това вторият ти любим филм ли е? Не? Сериозно? Сериозно. Значи един е по обед, а на червено не е другият ти любим филм? Не ми е любимия филм, да. Не ти е любимия филм? Не. Аз съм впечатлен. Може би явно на мен ми е любимия. И си мисля, че и на тебе трябва да ти е любимия. Но интересно ми е също за премиерата. Има неща, които бих поправил сега. Не е съвършен. Не, завършен. Той е завършен. Не е съвършен. В смисъл такъв. Не е съвършен, питаш. В този, може би, не е голям смисъл на думата чак толкова. Със сигурност не е съвършен. Не казвам, че има нужда от... бих го ремонтирал сега, така да се каже. Да. И все пак има ли някаква рецепта в него, когато го правеше? Защото като го сравня с другите ти филми, така много е специфичен и конкретен. Между другото, прави ми впечатление много малко късометраж, защото това е идеята на късото кино да бъде по-ситуационно, нали, по-мигновенно. Много рядко има късометражни филми, които се развиват само на едно място. Нашите късометражни филми са малко като едни мини-сериали. Ти не знам какво мислиш ти по въпроса? Тоест, обвиняваш ме, че прекалено дълъг ли? Не, точно обратното. Похвалвам те, че филма е много фокусиран върху една конкретна ситуация, един конкретен момент и не се разпилява върху преди какво станало, след това и така нататък. За мен логиката ми, моята логика тогава, като работех по филма, беше, че трябва да стига филма до там, до където това, което се опитвам да съобща, да бъде съобщено. Че няма нужда да повтарям едно и също нещо, да тъпча на едно и също място. Помня, даже имаше в сценарий имаше варианти, в които някой от автобуса се обажда по телефона, идват специалните части, ограждат автобуса, имаше такава версия. Защо се отказа? Защото реших, че по-простичкото нещо е по-добро, защото това, което вече съм съобщил, аз съм го съобщил и без тия специални части. Мисля, без това беше, влечението ми тогава ми беше към това, което, това за което говорих в предишния разговор, че
възпитанието, което имаме всички в главите, сме индоктринирани с холивудския модел. Нали? В смисъл, че специалните части, които обграждат автобуса си екшен. Нали? И той ме влече, защото се опитвах да правя филм по-гледаем. Нали? В смисъл, че тръсках някакво... хората ще им харесват това, защото ми е познато от холивудските филми. Но в крайна сметка се окаже, защото мисля, че тук за мен беше по-важно да съобща това, което искам. Нали? Хората харесват ли го? Как го усещаш? Примерно сега тук го усетих, нали, имаше реакции, посмяха се тук там имаше някъде смях, тук така вляво, там малко отзад имаше някой се посмя, нали. Аз съм автора, извинявайте, така следа ги тези неща и ме жегва, така, като чува, че се смее някой на нея. Обаче накрая нямаше ръкопляскане, за разлика от предишните филми. На мен това също ми направи впечатление, но това може да е добър знак, между другото. Може да, или е добър, или са били съществени тотално. Не знам какво да кажа сега, просто. Виж каква мистерия. Забрах да ръкопляскам и те сега, тук в този момент, тук надпис, ако сега само аз почна да ръкопляскам, ще те хванат. Ще ме хванат, нали. Не, ще си изложен, защото ще се окаже само един ще ръкопляска. Не. Аз се окажа, че и ще се окаже, че също бил филма бил много глупав и за всички бил тъп, само един ръкопляска. Ма виж, това е подвеждащо на комедията, защото смеха е единствената емоция, която е видима. Тоест, нали, те пак може да са преживели филма и без да го показват. Добре, защо не ръкопляскахте? Това е добър въпрос, между другото, ако има някой кандидат, може да отговори. Но аз бих си позволил моето лично мнение. На червено е филм, който и понеже наистина на много хора сме го показвали, моето усещане за него е, че докосна хората някъде по-дълбоко от очакваното за просто един филм. Той на пръв поглед изглежда entertaining, такъв, нали, филм, който забавлява, но накрая всъщност в него осъзнах, че има нещо, което много ни липсва в България и това е едно свързване между хората и то толкова автентично и толкова неочаквано дойде това свързване и толкова на място, че и така добра извадка, нали, в автобуса имаше различни поколения. Всъщност това филм за свързване на поколенията ли е? Мислил ли си го това, когато си го правил, или то само себе си дойде като ефект? Не, то беше едно такова... Аз самия бях някакъв епизод от живота си, че някакси много удоволствие изпитвах от всичко. Не, че сега да го прозниш, но някакси живота беше страхотно удоволствие тогава. Всичко вървеше много леко, много такова. Някакси исках... В филма исках тази енергия да се натрупа едно такова, да си седнем си така, ние да си се посмеем на себе си. Аз също съм герой тук някъде измежду тия хора в автобуса. Май всички сме герои според мен. Да, и да се съберем, да се посмеем на себе си, защото си е наше такова, на нашата болка. Всички сме такива, ние, говоря за ние, хората в България, сме такива, нали, половината ги няма, са в чужбина. Има една такава самота и като се събереме, като сме заедно, сме много задружни. Нещо, което мисля, че много малко хора си дават сметка за това. И колко много може да сме си полезни и добри всички, без да се караме. Просто има някакви сили, които се опитват да ни карат и да сме си врагове. Така го виждах тогава и сега го виждам така, между другото. И там затова го изтъкратих, между другото, защото това мисля, че ще почетая повече тази. Колко е бил първоначално? Като дължина? Да. Не, това беше на сценарий, това не е заснето. Мисля, че просто под сценарий го отрязах. Тоест филмът е бил по-подробен. Да. Имаше повече, имаше за Европейски съюз, някакви политики имаше, които също ги изхвърлих, защото мисля, че така по-универсално. Изчистване. А защо не се повтаря? Ето, това е думата, която търсех по-рано. Филмът е изчистен. Виж как претенциозно звучи тази дума. Изчистихме го. Изчистене на премиерата, например, също е по-така
повече се разхожда между етажите, така да го разкажем на сюжета. Най-малко очаквах, че този филм... На премиерата е следващия филм, всъщност, последния. Нямах никакви очаквания за този филм, че ще има някакъв международен успех изобщо. Мисля, че той ще е такъв нашински филм и че това си е наш филм, който ние само го разбираме. За на червено. Валентина Терешкова, пък името, нали, че името Саманта или някаква такава, има неща, които ние си ги знаем, ние ги възприемаме. И мислех, че обаче като... Саманта не е българско име, но е интересно. Да, но представи си, сериалите, филма го гледа англичанин, нали? Тя е кръстила дъщеря си Саманта и той, и какво от това сега? Саманта нормално, в смисъл нормално за англичанин, това е нормално име. За нас обаче това е филм, има от сериал, нали, взето, или от някаква известна... Интересно, че го казваш, защото на мен ми струва, че на червено е най-международният филм. А той се оказва много международен. В смисъл, че той обиколи целия свят и всички го... няма да забравя, бях в Бристол, нали, на фестивал. И след филма, нали, там, нали, филмите на късометражите се показват военно сред много други филми. В програма с още 8 филма или с 7 други филма и след това отида до туалетната, човека до мен на писуара. Ме погледна и почна да ми говори така. Всичко разбрах, каза по всичко. Няма да забравя тази сцена, беше така. Седиме двамата и, нали... Той ти се е похвалил, че всичко е разбрал. Да, че просто много му хареса. Не можа да се въздържи, дори в този момент, нали, не беше, нали, някаква... не ме атакуваше нещо. Да, разбирам те. Беше такъв човек, искаше да говори за това. Но вие сте автора, защото ми излизаш след филма, те не знаят кой е режисьора. Човека се очудил, че е разбрал филм на фестивал. Аз не си представях, че англичани толкова много ще разбере от всичко това. Това си е една наша такава история. Макар че, може би ли опитам да спомена, че оригиналната история, точно аз ти го откраднах това от интернета, една новина имаше. Това се случило в Полша. Един шофьор на автобус имал развален стовар, спрял е и решил, че, нали, няма да продължи, защото дали правилата. Това е история от Полша, а толкова българска история изглежда. Не, аз съм половин поляк. И разбирам там съвсем друга мотивация би имал шофьора. Тоест, аз си го представям, че шофьорът там просто иска да спазват правилата, защото те искат да станат като германци. А ти си го побългарил малко. И аз си помислих, това в България това изобщо е невъзможно. Абсолютно невъзможно да се случи тази история. И какво би могло да бъде да се случи в България, че един шофьор да реши да спре на червено. И да мина една каруца, например. Каруцата, тя допълнително си дойде вече по друга логика. И тогава, нали, от някъде някаква друга история долетя до мене за, нали, човек, който се обидил жестоко, че не са му се обадили на рождения ден. Нали. Което също е такова много нашинско. Нали, честта, достоинството. Нали,